изключително важно да се чуват и такива неща в, в това студио, защото когато има защо да критикуваме, ние критикуваме, но когато трябва да се каже добра дума за някого, аз много се радвам винаги, когато нашите училища в чужбина работят с желание. Защото знаем, че посолствата не са задължени, нито им е разрешено, нито им е забранено да се занимават с тази дейност, т.е. да подпомагат българското училище. И когато имаме такива случаи като вашия... Това е много радостно. Единственият проблем, който имаме ние като постоянно съществуващо училище, е, че посланиците и служителите се сменят и не винаги имаме този шанс, както в момента, да има хора, които да ни помагат. Но в момента имаме този шанс. Имаме още един зрител. Нека да е последен, защото минутки остават до края на предаването. Слушам ви. Алло, здравейте. Обаждам се от Италия, близко до Милано живее. Много искам се да ви поздравя за хубавото предаване и когато имам възможност, го гледам винаги. Значи, ние имаме малко дете и имаме проблем, тъй като и двамата родители сме българи и се говорим на български, но детето ни отговаря на италиански, тъй като ходим на детска градина. За съжаление, тук при нас нямаме училище. Къде сте в Италия? Милано. Близко до Милано, да. Близко до Милано, на 30 км сме от Милано. Знам, че наши познати, когато започне ваканцията, праща детето при бабите и дядовците, за да учат, за да уходи детето на училище. Има специално училище за българи, които живеят в чужбина, за 1-2 месеца, просто да могат да се научат да пишат, да могат... Това е единствената възможност, която имаме тук и ние при нас. И аз много ви благодаря за това обаждане. Уверявам ви, че в момента, в който се появи нещо в Италия, наистина в Италия в момента нямаме работещи така активни български училища. Имаше едно в Рим по едно време, но така и не стана ясно работи или не работи. А в Милано със сигурност знам, че в момента няма. Това, с което можем да ви бъдем полезни, е да ви дадем контакти, т.е. да пишете на нашия имейл oblache@skat.bg и аз просто да ви дам контактите с тези наши български учители, които биха могли да ви помогнат, поне методически да ви помогнат да кажат какво, как да продължите да поддържате български език при вашето дете. Благодаря ви за това обаждане. Обаждането показва колко важен е проблема с дистанционното обучение. Между другото, който много често се поставя от така твоите колеги, българските учители в чужбина, защото ето ти каза, че при теб от има от Берн и от други градове, но предполагам, че в Швейцария има на много места българчета. И ако ти, примерно, имаше възможност да развиваш и някаква такава дистанционна форма на обучение, това би помогнало. Това винаги е един плюс, но аз лично смятам, че добре е децата да имат директен контакт с преподавател и с съученици. Тъй като дистанционното обучение е хубаво до това да не забравят български език, да материите да изучават, но контакта с другите българчета е нещо, което е много важно, което дистанционното обучение, за съжаление, не може да осъществи. И мисля, че това е най-важното за децата. Контакта, да са помежду си, да се почувстват, че са в своя среда, да дойдат в българското посолство, да дойдат в българското училище, да се видят помежду си, което за съжаление, дистанционното обучение не прави. Преди да си кажем довиждане с тебе, имам така един ангажимент. Моля ви, колеги, да пуснем снимката на паметника на гроба на Кубрат. Това е, уважаеми зрители, нещо, за което става дума вече в предаването Облаче ли бяло, когато на гости ми беше господин Иван Момчев и Симеон Григоров и когато говорихме за съборите на гроба на Кубрат. Информацията, която ме помолиха да ви съобщя, е, че всъщност ние и тогава казахме, че предстои отново пътуване по стъпките на Кубрат и то е от 12 септември до 17 септември е това поклонение. Виждате на вашите екрани телефоните във Варна и имейла на Асоциацията на българите по света.
на която отговаря господин Момчев и другите негови колеги от Асоциацията на българите по света, които са организатори на тази екскурзия. Всеки от вас, който се интересува и който има желание да се включи в нея, нека да се обади на тези телефони или да пише на този имейл, за да се разберете за конкретните условия, при които това може да се случи. А ние с тебе вече имаме съвсем малко време до края на предаването. По традиция давам възможност на гостите да кажат това, което може би не са успели да кажат в рамките на предаването. Мисля, че това най-важното, което за училището ние казахме, това, което искам само аз да добавя, пак да потвърда за спецификата на нашето училище с малкото деца на брой, но то никога не е спирало да работи и си пожелавам на мен и за всички българи, които живеят в Швейцария, никога да не спира, защото е много важно за българите, живеещи в Швейцария, не само училището и мястото, където да могат да се срещнат. За момента няма друг начин, няма български културен център там. В момента ни гледат българи в Швейцария, които не са знаели, че в Женева има такова училище, могат да те потърсят. Разбира се, те да са добре дошли. Децата си. Тези флагчета, Лора, са изпратени в телевизията от зрителите на Облачели бяло в рамките на една кампания, която провеждах предишния сезон на предаването «Знамето ни е трицветно». И те са изпратени именно за българските деца в чужбина. Така че аз използвам твоето гостуване да ти ги подаря. Много ти благодаря. Със сигурност ще се зарадват децата на тези. За най-мъничките предполагам, да, че се зарадват. Разбира се. Пожелавам ти приятна отпуска. Благодаря. И с нови сили началото на новата учебна година. На вас, уважаеми зрители, ви пожелавам приятен съботен следобед. С вас ще се видим през една събота. Тогава отново ще бъда водеща на Облачели.